Здравейте, приятели! Аз съм Криси и днес ще ви науча как се ради Kilominks или както още много от вас го наричат 2x2 Megaminks. Определено на пръв поглед Kilominks не изглежда като лесен пъзъл за радене, тъй като има много части и много страни, но всъщност не е нищо по-различно от едно обикновено 3x3 купче, така че ако знаете как се ради 3x3 или дори Megaminks, това ще бъде елементарно за вас, също разбира се ако знаете и 2x2, тъй като има много прилики с 2x2. Но колкото и да е лесен за радене, ако до сега не сте се занимавали с други видове пъзели и нямате никакви познания за тях, тогава ще ви се стори трудно, така че определено ви препоръчвам, ако сте начинаещи, първо да се научите на 3x3 или на 2x2, имам видеа и за двете купчета. И също така имам туториал и за Megaminks, който е големия брат на Kilominks, така че ако имате желание да се научите после и на Megaminks, можете да го направите. И между другото, този Kilominks, още се нарича и Kibiminks, е на Cubing Classroom на Mailong серията, като имам ревю за него, предоставен ми от магазин Без паника, така че ще оставя линк в описанието, ако искате да си го закупите, като също ще оставя линк и към ревюто, което съм му направила, ако искате да го разгледате по-обстойно. Тъй като аз наредя Kilominks за бързина, бих казала, че този ми върши чудесна работа, така че може да ви хареса и на вас. Та след като вече нашия пъзел е разбъркан, е време да започнем да го редим. Както при повечето купчета, като 3x3, 2x2 и дори Megaminks, първата стъпка винаги е да се направи една страна и един ред. Обикновено повечето начинаещи или даже да не сте начинаещи, повечето хора започват от бялото, даже аз започвам от бялото, така че днес ще ви обясня как ще направим първо белият ред. Така че нека да започваме. Първото нещо, което трябва да направим, е да си намерим някой бял ъгъл. Ето тук има един, тук има един. Просто си харесайте един, аз ще си харесам този бяло, зелено, червено, защото защо не, това е като българското знаме. И сега трябва да намерим кои ъгли трябва да дадат тук до него и да ги сложим около него. Ако сте малко по-напреднали, със сигурност това няма да ви е трудна стъпка и даже можете да превъртите и да я пропуснете, но ако сте по-начинаещи, ето как става това. Например, ето тук знам, че ми трябва някакво ъгълче, на което да има и бяло, за да може тук да има бяло, но ми трябва да има и червено, за да може до червеното да има червено и да наредим тук и самият първи ред. Тъй като Kilominks-ът има много страни, може да се наложи малко да се поогледате, докато намерите парчето, което ви трябва. В случая търсим парче с бяло и червено и аз виждам, че то е ето тук. И сега, за да го качим на ето това място, трябва първото нещо, което трябва да направим, е да го сложим точно под мястото, на което трябва да отиде. Съответно, то трябва да дойде ето тук, така че трябва да преместя парчето ето тук. Това може да стане много лесно с едно ето такова движение. И сега, ако сте малко по-напреднали, може би ще видите, че това парче може да се качи много лесно, като го дръпнем настрани, сваляме това място, на което трябва да отиде, слагаме го и качваме и както виждате парчето се качи точно. Но в случай, че сте малко по-начинаещи и това ви се струва трудно, можете да използвате един друг метод за качване, който е ето този. Значи парчето ни е тук, преместваме го точно под мястото, на което трябва да отиде и повтаряме ето тези 4 движения. Сваляме тази дясна страна надолу, след което завъртаме долният ето този ред, на който е парчето, го завъртаме на тук, качваме нагоре и връщаме. И тези движения ги повтаряте, докато парчето не си дойде на мястото и то обърнато точно по начина, по който ни трябва. В момента е тук, само че не трябва да е така обърнато, така че ще повторя движенията отново. Свалям надолу, завъртам наляво, качвам, връщам. Повтарям отново. И след няколко повторения на тези движения парченцето ви ще се качи точно на мястото си. Така вече имаме две парченца с бяло сложени на едно и също място. Сега нека потърсим и трето парченце с бяло. Хубавото при Kilominks е, че всички парчета, които имате, са ъгли, нямате еджове и така нататък, така че търсим някое ъгълче. Ето тук виждам ъгълче с бяло, което е бяло, жълто и лилаво. Не забравяйте, че ние не се опитваме да наредим само бялото, ами се опитваме да наредим едновременно с това и първия ред. Обяснявала съм го това и при туториала ми за 3x3 и при 2x2, така че ако сте учили тези купчета, със сигурност знаете как се случва и тази стъпка. Но да, в случая сега, след като имаме това ъгълче бяло, жълто или лаво, трябва да разберем къде точно трябва да застане то, на коя от тези три позиции. В случая тук до това ъгълче ни трябва нещо с бяло и с синьо, но това не е с бяло и с синьо, така че със сигурност няма да бъде на това място. Тук от тази страна ни трябва нещо с бяло и зелено, това също няма и зелено, така че това ъгълче не е нито на това място, нито на това място. Съответно, неговото място е
мястото тук. Процедурата за да го качим тук е абсолютно същата. Трябва първо да го сложим под мястото, на което трябва да отиде. Ако го сложа тук, не става, така че трябва да го завъртя още един път, да дойде точно под мястото, на което трябва да отиде. И в момента отново казвам, ако сте по-напреднали, вероятно знаете как да си го качите нормално. Даже предполагам, че знаете много лесно как си направите първия ред. Но за начинаещите повтаряме отново тези 4 движения, които ви показах, които са R', D', R, D. Повтаряте ги, докато парченцето не дойде на мястото си, обърнато по правилния начин. В случая не искаме бялото да му е отгоре, така че ги повтаряме отново. Повтаряме още веднъж. И както виждате, парченцето се качи. Не забравяйте да си довършите и последното движение, след като парченцето си дойде на мястото. Сега ни остава да намерим още две парченца и ще сме приключили с нашата първа страна и първи ред. Нека да потърсим. Ето тук виждам парченце с бяло, синьо и жълто, което трябва да дойде на ето това място. Тук трябва да не е бялото, синьото и жълтото. Това парченце обаче е доста по-далеч от неговото място, така че ще трябва да намерим начин да го качим ето до тук, да дойде под мястото, на което трябва да отиде. Така че ще го завъртя първо един път така. И след което един път така, това ще свикнете като си играете с купчето, просто ще почнете да си въртите, така че да наместите парчето да дойде където ви трябва. След като е под мястото, на което трябва да отиде, отново, ако сте начинаещи, просто ползвате тези 4 движения, сваляме надолу, завъртаме на тук, качваме и връщаме. И този път ни се наложи да повторим движенията само веднъж. И както виждате, парченцето си дойде на мястото, заедно с всички останали, които не са се разбъркали. Така че в момента ни остава само още едно бяло парченце. Нека го потърсим. Ето го и него. Бяло, лилаво и зелено. Трябва да дойде точно ето тук. Така че ще го завъртя под мястото, на което трябва да отиде. Ето така. И повтаряме отново тези 4 движения. R', D', R, D. И след като ги направите няколко пъти, както виждате, парченцето се качи, много е важно да наредите само бялото, ами и реда отстрани. Както ви показах, гледайте цветовете и просто се ориентирайте кое парченце на кое място трябва да се качи. И ще се повторя, че ако сте напреднали, естествено не е нужно да използвате тези движения и да въртите по 100 пъти, за да качите едно парченце. Качвайте си го по нормалния начин, по който си знаете, това ще бъде най-лесно. След като сме приключили с първата страна и първият ред, е време да направим нещо като втори ред. Тук няма втори ред, така че не го приемете точно така, просто за да ви го обясня, трябва всички ето тези парченца, които са ето тук, да ги сложим на техните места. Това не е много по-трудно от нещата, които до сега правихме. Трябва да сложите този нареден ред, който сега наредихме отляво. И ето тук сега нека си потърсим някое парченце. Например, ето тук ни трябва нещо с червено и зелено, така че нека потърсим парченце с червено и зелено. Оп, ето тук виждаме едно с червено и зелено, така че нека да го докараме. Ще го завъртя така и ще го завъртя ето така под мястото, на което трябва да отиде. И сега можете отново да го сложите по начинащият начин, въртейки с тези движения така нататък. Но другия вариант, разбира се, ако сте по-напреднали, можете просто да го дръпнете, да свалите и да си го сложите ето така. Тук няма абсолютно никаква разлика с качването на парченца, което правихме до сега при първия ред, така че няма нищо объркващо. И ето сложихме първото ни парченце ето тук. Сега нека да сложим, например, ето това. Тук ни трябва синьо и червено. Нека потърсим парче с синьо и червено. Ето тук виждам, че имаме едно. И това първо можем да го докараме под мястото, на което трябва да отиде. Но както виждате, то е просто в много удобна позиция. Само като го завъртя два пъти, то буквално си на мястото, така че при него нямаме толкова голяма нужда да го качваме. Тук обаче вече трябва да внимаваме, след като вече имаме даже две наредени тези две парченца, трябва да внимаваме, когато слагаме другите, да не разбъркаме тези две. Сега нека пробваме да сложим следващото парченце ето тук. Тук ни трябва парче с жълто и синьо. Виждам, че това парченце е ето тук и отново мога да го преместя, между другото, много лесно, просто ето така мога да го сложа на неговото място, но тъй като искам да ви обясня, нека да го преместим, все едно парченцето е било някъде по-назад. Нека кажем, че сте намерили това парченце с жълто и синьо ето тук по-назад и трябва да го докарате ето тук, трябва да се качи, така че първо трябва да го сложите под мястото, на което трябва да отиде, съответно ето тук, а парченцето се намира чак отзад. Сега можете много лесно да го завъртите на тук и може да завъртите и на тук. Само че ако завъртим така, ще разбъркаме това парче, което наредихме преди малко, а ние не искаме да го разбъркаме. Така че това парче ще го дръпна още на тук, за да не минаваме през тези две парченца, защото вече сме ги наредили, не искаме да ги разбъркаме. След което ще го завъртя на тук. Ще минем още на тук. И сега, за да го докарам ето тук, просто ще вдигна ето така. След като нашето парченце вече е под мястото, на което трябва да отиде, е време да си направим движенията. R', D', R, D. Отново казвам, напредналите нека си правят по-лесните движения. Това е най-вече за начинащите.
И когато ги повторите няколко пъти, парченцето се качва на неговото място. Вече имаме три парченца сложени ето тук. Нека да преминем към следващото, което е лилаво и жълто. Нека да намерим къде имаме лилаво и жълто. Ето тук виждам лилаво и жълто. Така, тук обаче какво се получава? Ако мръдна това парченце на тук, за да мога да го преместя да дойде под място, на което трябва да отиде, ще разбъркаме това парченце, което наредихме току-що. Ако го мръдна на тук, пък ще разбъркаме това парченце, което също наредихме преди малко. Затова това, което трябва да направим, е да свалим това парченце надолу, да го мръднем на тук и да си качим отново това, за да не го разбъркваме. И сега парченцето дойде ето тук и мога много лесно да го преместя, да дойде точно под мястото, на което трябва да отиде, ето така. И вече мога да го кача спокойно, използвайки четирите движения, които вече ви показах няколко пъти. Повтаряме ги, докато не се качи, и не забравяйте, след като се качи, да си довършите и да си завъртите последното ди движение, последното завъртане надясно, защото ако не го завъртите, ще ви се разбърка нещо. Остане да сложим и последното парченце, което тук трябва да е зелено и лилаво. Нека да го намерим. Оп, отново е застанало на доста неподходящо място. Тук е зелено и лилаво. И ако дръпнем тук, ще разбъркаме това парченце. Ако дръпнем тук, ще разбъркаме това парченце. Така че това, което правим, е да свалим надолу, да го дръпнем настрани, да си върнем това парченце, където си беше, за да не се разбърка. И сега това го докарваме внимателно да дойде под мястото, на което трябва да отиде. И след като вече е тук, просто можем да го качим, правейки четирите движения, които вече ви показах. До тук всичко това, което ви показах, би трябвало всеки един от вас, който може да реди 3 по 3 или дори 2 по 2, да може да се оправи без проблем с тези стъпки. Даже аз принципно, без да съм гледала никакви туториали, можех това да го наредя много-много лесно, тъй като имам някакви познания за купчетата. Ако не сте имали познания, предполагам, че с движенията, които ви показах, ще ви бъде по-лесно, или поне се надявам да е така. Сега обаче това, което трябва да направим, е ето тук, както виждате, има се едно като едно липсващо парче. Тези, за да примерно застане това цялото червено, тук ни трябва още едно червено парченце, тук ни трябва още едно зелено парченце, тук ни трябва едно лилаво, едно жълто. И сега това, което ще направим, е да сложим всяко едно парченце на неговото място. Стъпката тук отново е много лесна. Това, което ще направя, е да хвана някой цветец така отгоре, примерно жълтото, и това в момента го гледам като последно един ред, който в момента редя, и гледам кое парченце ми е останало тук. Тук ми трябва жълто, зелено и оранжево. Потърсвам си го, ето виждам, че тук е жълто, зелено и оранжево. И това, което правим, не забравяйте, слагаме го под мястото, на което трябва да отиде. Слагаме го ето тук отдолу и го качваме, правейки движенията, които ви показах, като не забравяме да си довършим и последното, след като нашето ъгълче се качи правилно. Сега обаче нека преминем към следващия цвят, който е синьо. Слагаме го ето така, да ни седи отгоре. Седно си редим един първи ред седно. И тук ни трябва парченцето синьо, розово и зелено. Разглеждам пъзелът и намирам, че парченцето ми е ето тук, ето синьо, зелено и розово. Трябва да го сложим първо под мястото, на което трябва да отиде, така че ще го завъртя, така че да дойде точно под мястото, на което трябва да отиде. И отново можем да го качим, използвайки четирите движения, които ви показах. R', D', R, D. Както виждате, отново се качи от първия път. Това беше също доста лесно. Сега преминаваме към следващия цвят, който е червено. И тук ни трябва отново само едно парченце. При всичките ни трябва едно парченце. Тук ни трябва червено, бежаво и розово. Оглеждаме купчето, за да потърсим парчето, и ето го, червено, бежаво и розово. Сега отново трябва да го сложа под мястото, на което трябва да отиде, т.е. ето тук. И ако почна обаче да въртя, както може би забелязвате, ето тук имам едно наредено парченце от преди малко. И ако започна да въртя, ще разбъркам това парче, а не трябва да го разбъркам. Също ако почна да въртя в другата посока, отново ще дръпна парчето със себе си и пак ще го разбъркам, така че няма да стане по този начин. Така че отново ще направим това, което ви показах преди малко. Ще свалим парчето надолу, ще го дръпнем настрани и ще качим това отново където си беше, за да не го разбъркваме. И сега вече, след като не застрашаваме никакви парчета от това да бъдат разбъркани, внимателно си преместваме парчето под мястото, на което трябва да отиде, ето така. И отново си го качваме по начина, по който вече ви показах сигурно 20 пъти. Сега преминаваме към зеления цвят. Тук ни трябва зелено, синьо и бежево. Търсим си къде ни е парчето. Ето го тук. Зелено, синьо и бежево. Малко цветната изглежда на бяло, но това е бежево. И сега трябва да го сложим под мястото, на което трябва да отиде. Тук няма какво да разбъркаме, защото, както виждате, тук нямаме някакви наредени парчета, така че като завъртя, мога много лесно да си го преместя и да застане където ми трябва. И сега, знаете, просто трябва да си качим парчето ето тук отгоре. Сега ще го кача по някой малко по-бърз начин, защото мисля, че вече сванахте идеята. Ако сте начинащи, просто си повтаряте четирите движения, които вече ви показах. Сега преминаваме към последния цвят, който ни остана тук да наредим, който е лилавото. Тук ни трябва лилаво, оранжево и синьо. Оглеждаме да видим къде е това парче, и тъй като вече останаха по-малко ненаредени, е по-лесно да се
се види, че е ето тук лилаво, оранжево и синьо. Отново го завъртаме, така че да дойде под място, на което трябва да отиде. И сега просто трябва да си качим парчето, както вече ви показах. След като вече сте приключили и с тази стъпка, килмингсът би трябвало да изглежда по подобен начин, вече почти нареден, като му е останал само един последен ред. При мен този последен ред, който трябва да наредя, е сив, но при вас може да е останал и някой друг цвят, няма значение. Разбира се, ако сте започнали от, да кажем, да редите първо синьото, е възможно да ви остане светло синьото като за последен ред. Това няма значение, принципът е един и същ. Аз наредя килмингс за бързина, така че не съм учила някакви супер бързи формули. Ще ви покажа най-лесния възможен начин, който аз знам за нареждане на този последен ред. Ако имате по-добри предложения или ако знаете по-бърз начин, можете, разбира се, да си ползвате и него. Първото нещо, което трябва да направите, след като сте стигнали до последния ред, е да го сложите така, че да ви е отгоре. И това, което трябва да направим, е всички парчета тук да станат сиви. Сега ще ви покажа как става това по един лесен начин, който съм показвала и във видеото ми за Megaminx. Това, което трябва да направите, е да хванете някой ъгъл, който трябва да се обърне с сивото нагоре, както в момента съм хванала този ъгъл, който трябва да се обърне с сивото нагоре. Го хващате от дясната ви страна, ето така, от дясно и отгоре, както при мен е от дясно и отгоре. И правите тези 4 движения, които до сега ви показах сигурно 30 пъти, а именно R', D', R, D. И ги повтаряте, докато ъгълчето не си даде тук на мястото по правилния начин. Може би забелязвате, че тук отстрани се разбърква нещо на килмингса, но това няма никакво значение, защото когато приключите с обръщането на всеки един ъгъл, това ще се оправи само. И продължаваме да повтаряме движенията R', D', R, D. Както видяхте, ъгълчето си дойде на мястото вече, нали, с сивото нагоре, само че аз си довърших и последното движение. Ако не си довършвате последното движение, примерно виждате си, че ъгълчето е тук и просто не завъртате надясно, както би трябвало да завъртате, тук ще си остане това разбъркано, така че е много важно да внимавате, довършвате си последните движения. Сега, след като ъгълчето вече се е обърнало, това, което трябва да направите, е не да въртите купчето, изобщо не въртете купчето, защото може да объркате нещо. Въртите само този горен ред и завъртате така, че да дойде при вас следващият ъгъл, който трябва да бъде обърнат. И отново повтаряте същите движения R', D', R, D. И ги повтаряме. Когато се качи, си довършваме и последното движение. И както виждате, тук не се разбърка нищо. И тук ни се обърнаха всички ъгълчета да са с сивото нагоре. В моя случай аз трябваше да обърна само 2 ъгълчета, но дори да имате повече за обръщане, нямам никакво значение, просто правите същото нещо, правите движенията, когато ъгълчето се обърне, завъртате към следващия, който трябва да се обърне, пак правите движенията, като се обърне, завъртате към следващия и когато всичко е готово, би трябвало тук нищо да не ви се е разбъркало. Ако ви се е разбъркало нещо, вероятно не сте правили правилно движенията и не сте си довършвали последното движение или нещо ето такова. Така че просто го правете с внимание. Сега вече стигаме до последната стъпка, при която ще обърнем внимание на парченцата ето тук отстрани и ще ги подредим с една различна формула, която сега ще ви покажа. Когато ги наредим, разбира се, ще се нареди и целият килмингс. Формулата, която в момента ни трябва, може би вече сте запознати с нея, тъй като съм я показвала в мои видеа за 3x3. Това е T-perm формулата. Също мисля, че съм я показвала и във видеото ми за 2x2. Тя е абсолютно същата. Първо обаче трябва да ви обясня при какви случаи как трябва да хванете килмингса, за да направите формулата и да ви се получи това, което трябва. В момента направих килмингса, така че да е в първата ситуация, която можете да получите, при която, както виждате, тук имаме 2 еднакви цвята и точно среща имаме също 2 еднакви цвята. Това е бежево, това е зелено. Няма значение, може да е розово и синьо, може да е оранжево и не знам си какво, няма никакво значение, просто имате 2 еднакви цвята тук и 2 еднакви цвята тук. Ако имате такава ситуация, и ето тук имате 2 наредени цвята и тук имате 2 наредени цвята, трябва да хванете ето тази страна, която е точно между тях. Не трябва да ги хващате така, защото тук има, както виждате, 2 страни, които са ненаредени. Трябва да хванете килмингса точно страната, ето точно това, което е между тези двете, ако ме разбирате. И точно ето тук трябва да приложим формулата, за която сега ви говорих. Ще я покажа бавно. Първо завъртаме този ред нагоре, след което завъртаме горният ред ето на тук, след което сваляме десният ред надолу, и след което завъртаме горният ред надясно. След което отново сваляме десният ред надолу и сега завъртаме този преден ред, ето този преден ред, го завъртаме надясно. Сега завъртаме десният ред 2 пъти, 1-2 пъти, след което завъртаме горният ред един път надясно, ето на тук. След което отново сваляме десният ред надолу, горният ред отново го завъртаме надясно, качваме десният ред нагоре, завъртаме горният ред наляво, сваляме десният ред надолу, и този преден ред го завъртаме наляво, ето така.
Ако сте държали Килмингсът правилно и сте направили формулата, както ви показах, в момента ще сте стигнали на някакво ето такова ниво и спокойно, не сме го разбъркали повече. В момента ще ни се наложи да направим формулата сигурно само още веднъж или най-много два пъти и целият Килминг ще се нареди. Само че сега, за да разберем къде точно да хванем Килмингса и къде точно да направим формулата, това, което трябва да направите, е да въртите този горен ред, така че да видите на два ъгъла, които да си паснат на мястото. Ето сега виждам, като завъртях два пъти, видях, че този ъгъл с сиво, оранжево и зелено си пасна на мястото. И ето този ъгъл точно тук отзад с сиво, бежево и синьо също си пасна на мястото. И в момента, ако погледнем по този начин, можем да видим, че са ни останали само три ъгъла, които трябва да бъдат наредени, които са този, този и този. За да се наредят, ще повторим отново същата формула, като ще хванем купчето по този начин. Тези два ненаредени ъгъла ще са ни тук отдясно. Този наредения ще ни седи ето тук отляво, другия наредение ето тук отзад. Много е важно как държите самият пъзел, защото иначе няма да ви се получи. Така че държим купчето така и отново повтаряме същата формула. Ще покажа малко по-бързо този път. Качваме този ред нагоре, завъртаме горният на тук, сваляме този надолу, завъртаме горният на тук, отново сваляме десният надолу, завъртаме предния надясно, качваме два пъти десния ред, Завъртаме горния ред надясно, сваляме десния ред надолу, завъртаме отново горният ред надясно, качваме десния ред нагоре, завъртаме горният ред наляво, сваляме десният ред надолу и връщаме предният ред. При някой от вас в момента Килмингсът вече може да се е наредил, но ако не ви се е наредил от първия път при правенето на формулата, просто трябва отново, държайки купчето по същия начин, да я повторим втори път. Та сега на мен ми остава да направя формулата само още един път и моя Килмингс ще се нареди. Когато имате тази ситуация, понякога като я направите един път, Килмингсът се нарежда, но понякога трябва да се направи два пъти. Няма значение, фащаме купчето по същия начин, по който ви показах, и я правя отново. Вече ви я показах бавно, така че сега ще я направя малко по-бързо, без да обяснявам. Ако искате да видите по-бавно, можете да върнете видеото и да я видите. А сега ще я направя вече за трети път. И Килмингсът се нареди. Това беше всичко за днешното видео, приятели. Силно се надявам да ви е харесало и да ви е било от полза, тъй като много от вас ме молиха да направя този туториал, така че се надявам да ви е помогнал. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.